Здравейте! Ако обичате вкусно приготвена, автентична и здравословна храна, ако обичате да пътувате, пътувания свързани с приключения, откривателства, заповядайте в Фотиново. От историческите забележителности най-известни са Фотинските водопади, Фотинската скала, крепостта Калето, тракийското скално светилище Чатал Кая, което предхожда по възраст египетските пирамиди, петте римски моста Параклиса и автентичните калдаръмени пътища. Джамали и сътрудничките му са родени и израснали в Фотиново. Обичат това място и живеят в него заедно с семействата си. Във всяка къща, във всеки дом, тук жителите на Фотиново са готови да ни посрещнат на ето такава вечеря, за която ще разговарят за културните, историческите ценности, за фолклора тук, за занаятите и естествено за кухнята. Какво е една културна вечер без кухня?